До 3 години затвор за проповядване на радикален ислям искат от Патриотичния фронт. Предложенията са направени между първо и второ четене на проекто закона за промени в преходните и заключителните разпоредби в наказателния кодекс, каза в Русе народния представител Искрен Веселинов. Това, което липсваше в България, беше тези правни норми, които на практика да бъдат предупреждение към всички, които мислят, че могат безнаказано да разпространяват тази идеология. Защото всъщност начина на действие на този тип организации, той беше показан много ефективен в Западна Европа. Първоначално се започва от книгите, от в момента интернет, разбира се, като мощно средство за пропаганда. Създават се малки ядра, които постепенно разширяват влияние, позовавайки се на верска търпимост, на това, че ние можем да сме различни, обаче нали вие трябва да се съобразявате с това, че сме различни, докато накрая това преминува в едно ултимативно искане за промяна на системата на приемащата държава, така че религиозните принципи на радикалния ислам да бъдат доминиращи за всички. Като промени в закона за носене на облекло, прикриващо или закриващо лицето, са внесени предложения за санкции от 500 до 2000 лева. Предвиждаме за нарушения, извършени от членове на юридическо лице, предоставящо обществени услуги или изобщо извършващо публична дейност, което като се установи, че то налага носенето на бурки, да има имуществена санкция. Нали, тук говорим именно за тия понякога неправителствени организации, които се формират формално като НПО-та, всъщност осъществяват религиозна дейност и съответно с така проводници на определени влияния. Тук нашето предложение при първи такъв опит за нарушение, имуществената санкция да е 500 лева, при втори и следващ 2000. Предлага се като допълнителна мерка при рецидив да се спират и социалните помощи.